ще гледам Майнкрафт. И в момента сме в една голяма, огромна къща, която е хубава и богата. Сега можем да я разгледаме. Ще я разгледаме просто. Няма време. Бързо да я разгледаме. Така можем... Ох, фак! Ох, фак! Ще трябва тук да се съмбим. По-бързо умирай. Фак! Някой ме бият си едно. Сори хора, не знам защо така ме спава, защото тук е къща, ето почваме тук. Хубаво са направили, можем и да сядаме, гледаме хубав телевизор. И това са го направи хубаво. Говориш си, пиеш си. Те са храсти. Уй! Тук е хубаво. Сам не трябва да влизаш в водата. И като си на баня. И точно тук на баня. Ето е хубаво. Ти вече е маса такава. Такова. Тъй. Тук само да видим. Хладилника. Няма нищо. Този хладилник. Там кухнята и тук кухнята. Тъй, тук пак се говориш, тъй, тук терасата, тъй, там няма време да ви казвам басейна, трябва да го видите, вие го видяхте, казал съм, че вие го видяхме, нали? Ето е другата стая на той, ето басейна около. Ой, не искам пак сега. Тук стана наводнение. Сега се качваме много нагоре. Те видях, че баскетболното игрище, аз ви го показах. Няма време да отидем на втория етаж, трябва да отидем. Е тук втори етаж, има такива неща, виждате. Спалня, нещо тук, не знам кое. Тук гардероб. Маса ли който? Кое не знам. Тъй, някаква стаичка. Ще учим леко се. Втори етаж. Някакво такова, тук е облягаща. Там пратки. Тук диван. Тъй. Така. Чакай. Тъй, легло. Не знам изобщо към къде да. Къде водиш я. Виж къде е малко водил. Да. Не искам нещо поеди. Да, майката ми също стаите. Да, цветове са просто. Темно още по-горния етаж. Вижте, тук съм го направил. О, тук съм го направил като Барселона. Само без бялото. Тук стаечка. Ох, мамо. Що е? Ето, хубаво ли вече? Абе, спре, играй с друг сарок. Абе, спре, бе! Гаден ли си? Много си гаден. Гаден ли съм? Утре ще оставя до 8 часа в училище. Ние ще отидем, ще отидем. С гинчето ли как се кажеш тя на стоища? Ще кажа сутрин. Не ме интересува, зато не искам да ме взимаш ти. Стая.
тук приключва стаята. Да, нямам как да включа. Ой! Леко щупих. Не знам дали може да не мога да стъпвам. Бързо да изкарам този кинев. Кинефа, ето го този кинев. Ето го фонтана. Вижте колко хубаво. Фонтана. Извините. Ето, тук има само някакви кружки. Тук идва вода, идваше вода, видях. Имаше и вода така. Да, тук има една пътечка, майче го казах. И ето го басейна. Тук е имало няколко вода, моля да се махнеш. И ето го басейна. Хубав е. Там ли има справа? Ето, видях, че басейна. Няма време да ви показвам другите стаечки. Да ви показвам баскетболното игрище. Сме готови. Повече няма. Други ще има после още клипове. Извинете, че се удари писачки. Ето тук бар. Тук има един бар. Бар. Ето го баскетболното игрище. Имате топката. Скачайте. Пад. То там се залепява, пак пада, чака, че да падне. Не. И ето. Само да изкажа тук кой има. Не знам. Това нищо не е просто. Страна. Той е просто пак отивате там, да кажа. Така да добре. Изчакайте ме. Да покажа е там горе. И тук ще приключва клипа. Хора. Тук можете да сложите краката. И отивам нагоре. Си приключваме клипа. И трябва да се махна тук. Даваме тук на фонтана. Тук е така. И сега ще върна. Само да направя едно нещо. Тъй хората от моя клип. Така че чао, ще има още епизоди. Чао.